Община Враца кандидатства с проектно предложение «Нова възможност за деца и младежи в община Враца» по оперативна програма «Региони в растеж» 2014-2020 година. Искането за финансиране е на стойност 815 000 лева и предвижда създаване на ефективна социална инфраструктура, предназначена за предоставяне на нов вид резидентни услуги в общността. Дейностите по проекта включват изграждане, обзавеждане и оборудване на център за настаняване от семеен тип за деца – с капацитет 12 места и извършване на реконструкция, ремонт, обзавеждане и оборудване на преходно жилище за деца от 15 до 18 годишна възраст с капацитет 8 места, както и наблюдавано жилище за младежи от 18 до 21 годишна възраст с капацитет 6 места. Целевите групи на Центъра за настаняване от семеен тип за деца са лица, лишени от родителска грижа, за които са изчерпани възможностите за оставане и връщане в биологичното семейство, настаняване в семейството на близки и роднини или в приемно семейство. За преходното жилище за деца от 15 до 18 години, изведени от специализирани институции, а за наблюдавано жилище, лица от 18 до 21 години, които напускат специализирани институции, преходни и защитени жилища и им предстои да водят независим начин на живот. С изпълнението на проекта Община Враца ще разшири обхвата на предлаганите социални услуги, които да заменят институционалния модел на грижа за деца с грижа близка до семейната среда. Чрез изграждането на център за настаняване от семеен тип за деца ще се създаде възможност за пълноценно израстване и развитие на лицата, част от целевата група. Основен акцент при създаването на преходно и наблюдавано жилище пък е възможността за осигуряване на успешна социална интеграция чрез водене на независим начин на живот. В преходното жилище ще бъде предоставена подкрепа на децата и младежите, напускащи специализирана институция, докато в наблюдаваното жилище такава ще бъде оказвана на пълнолетни лица. В резултат на изпълнение на проектните дейности ще се подобри готовността за социално включване на децата и младежите, настанени в дом за деца, лишени от родителски грижи и дом за медико-социални грижи за деца. След приключване на дейностите по проекта, социалните услуги ще се предоставят от Община Враца и това е причината да се кандидатства с проект по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси», като в последствие ще се предприемат действия услугите да преминат в делегирани от държавата дейности. От Общинска администрация са категорични, че чрез проекта ще се гарантират правата на всяко дете до достъп до качествена грижа и услуги в общността, която да отговаря на индивидуалните му потребности и ще се осигури продължаване на процеса по деинституционализация чрез замяна на институционалния модел на грижа с грижа в семейството или в близка до семейната среда в общността.